Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Четвъртък. Овен. Всяко ваше решение днес може да има неочаквани последици, ако е плод на емоционалните ви реакции. Ще се ядосате, че не успявате да се изявите. Отложете планираното пътуване и се заемете с задачите си на работното място. Телец. Не рискувайте с прибързани начинания. Общуването е затруднено заради нежеланието ви да изслушвате. Деловите срещи са успешни, ако не критикувате и изслушвате събеседника си. Стабилизирайте постигнатото. Близнаци. Не бъдете прибързани. Успехът ви в материално отношение е възможен, ако не допуснете грешки поради невнимание и не подпишете документи, които водят до финансови загуби. Рак. Не се отказвайте от запознанствата, които ще осъществите в този ден. Очаквайте приходи от завършените вече задачи. Имате възможност да предприемете планираните инвестиции. Лъв. Ще срещнете трудности, породени от ваши грешки и от пропуски на колегите ви. Запазете спокойствие и разчитайте на себе си. Не подписвайте документи, без да сте изчели в детайли текста. Дева. Идеите, които ви предлагат днес, ще ви създадат проблеми. Не се доверявайте. Ако се заредите с решителност и не изгубите търпение, ще успеете да се справите с вашите трудности. Везни. На вашето работно място се справяте с лекота със своите задачи. Не инвестирайте прибързано и се откажете от ненужните покупки. Очаквайте изненадващи промени. Не е изключено да са свързани и с финансовото ви положение. Скорпион. Не подписвайте прибързано документи, за да не си създадете неприятности. Денят ви обещава спокойствие. Хората около вас са сговорчиви. Ще получите подкрепата им. Стрелец. Задълбочената работа и умението ви да разпределяте правилно времето си ще ви донесат успех и отлични приходи. Не правете прибързани изказвания, ако не сте съгласни с нечие предложение. Козирог. Бъдете сдържани и хладнокръвни на вашето работно място. Странично влияние може да ви провали. Не си поставяйте неизпълними задачи, за да не се изложите. Водолей. Откажете се от необмислени начинания. Не инвестирайте в чужди проекти, за да си спестите неуспехи и загуби. Предпазвайте се от влошаване на отношенията с деловите си партньори. Риби. Сутринта бъдете внимателни при работа с финансови документи. Промените на работното място няма да ви харесат. Примерете се и ще видите, че и вие имате полза. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черноморе.